Кара Коля, станахме от тук. Тук е входа на банята. Това е само ново. Това е лика, айде да ходим до банята за дрес. Да, ти беше хода тук, оттатък се получаваха дрехите от пералните. Фурната е това тук вляво. Тук вляво е фурната е това, а не беше ли? Само че тук не може да си. Ето как го снимате това. А това е кинефа. Да. Що убия. Да прави май на 9 септември и видите, ние само сложи. Да. Страшно. Какво е там? Човек е много модерен фотоапарат. Фотоапарат е номер 1. Клип ли правиш, бе? Да, у вас няма наше кое. Кодът е?
Хиляда Panasonic. Стоп Lumix. Оптика. Кръка на оптичен зум. Значи след този фотоапарат от ТОС нагоре са само огледални рефлексници. Имам една снимка е тук. Какво са само? Огледални рефлексници. Това е най-доброто огледално рефлексници. Да, обаче до там е ТОС, от там нататък са тия вече огледални рефлексници. Е, тук имам снимка. Да, и аз тук имам снимка някакъв. Имам всичките. Той тук беше разрешен, но не снимаш. Да, тук е там отсреща на тази лейка си правихме снимки също. И тук имаме снимки. Дварите изобщо не припарихме. Ами... Имаме уплаха, уплаха имаме от това помещение. Снима ли го отдалече? Снимал го отдалече, ама трябва отблизо го снимам. Колко си снимал? Един. Два пъти съм влизал. Аз снях един, ама ми бе написал пет. А, да, те ги пишеха. Цента дойде има забра, ко търсиш тук? Викам, фарис съм. Една вечер, една вечер. Я се води фарис, ти ми броя, да помниш? Един повече. Една вечер се прибирам на скорпи. 30 горе, имаш го? Това беше там, беше прожекционния апарат там. Отзад не гледа. Те тук на това. Там няма да бъде живи. Да, трябва да минем отпред. Доедите не е необходимо да мислят. Облекка и тук. Да. Облекка и тук. Един днешите, но ще по-продесно става.